Господин Димов, набрали отбора скорост, пета контрола от началото на подготовката. Това морско дерби, видяхме доста добри неща. Не, рано още да говорим, да, че сме набрали скорост. Има достатъчно време да се подготвим, да изчистваме много елементи от играта. Доста добри неща направихме днеска, но направихме и много грешки. Затова са контролните срещи, да ги гледаме, да ги анализираме и да работим върху отстраняването на грешките. Все пак основният акцент, поне отгоре така видяхме, владеенето на топката бе приведено в действие. Да, то това е идеята като цяло, е да подчиняваме отбора на противника, да не играе с топката, ние да си притежаваме. Мисля, че особено първото по време, това, което исках, се получи на 70-80%. След това вече малко повече, като се направят промените, винаги има едно такова разкъсване. Тогава не бях доволен, но като цяло това, което ни липсва в момента, е повече удари към вратата, по-малко взимане на правилните решения в крайната фаза на атаката. Тази връзка, очаквате ли подсилване в атака или в халфовата линия, щом като там виждате някакви неисправности, да ги кажем? Търся само на една позиция, не го крия. Чакам точния човек на точната позиция. Убеден съм, защото и водим и разговори, и не е лесно да се привлече класен футболист през зимата. Трудно се напускат отборите, финансово не сме чак толкова са, примерно, апетитни, както Черноморец. Така че в кръга на шегата, естествено, не предлагаме такива големи пари, че да накараме някой класен футболист да дойде при нас.